Здравейте, твичери! Днес ще правим виртуална разходка на целия Twitch Fishing Shop. Как създадох Twitch Fishing Shop-а от тези два стикера? Буквално всичко тръгна от продажбата на стикери без една стотинка инвестиция от външни лица, заеми, приятели, роднини и така нататък. С яко хъсъл, продажба на стикерчета, метри, тениски, после постепенно воблери и така до Twitch Fishing империята, в която всички вие сте част и така станахме най-голямото YouTube семейство. Хайде сега да ви покажа дома на Twitch Fishing. Отдавна ви обещах тази разходка, сега ще ви преведа през целия магазин. Започваме с стената на клатушките. Сезона на пастърлите тепърва започва, тук има от пастърва мляко. Всякакви цветове, хора, розово, любимия цвят на пастървата, има ярета, различни брандове, не се съсредоточаваме върху един бранд, Smith, ARS, както и много други. Има и някакви мега добрите, които са с седевче. Новото яре блендър 1,5 грама, извръщение на джакал Косаджи и тук малко хитринки за сезона, когато пастървите са капризни. А състезателите се сцепиха да взимат това на състезанията си по пастърва. Имитира хайвер, пак японско извръщение. Общо взето има абсолютно всичко, което ви трябва за ерия риболова. Дори и неща, които не сте виждали. Вижте тая пръчка. Може да изненадате пастървите с всякакви работи. Тук има на марката Дона, пак японски. А, само един момент да ви покажа нещо наистина интересно. Космата японска примамка с козинка, клатушка, тая черупка направо ги пръсва, когато не иска на абсолютно нищо. Имаш и едни още по-интересни, но в момента тук ги няма. Огромно разнообразие и цялата гама от Nord Stream, клатушките, които трудно ще бъдат заредени отново заради войната. Тук сме в White секцията и на White воблерчетата. Грабвам само няколко неща, които ще са ви много интересни. Това си има приятелче на гърба. Когато едното върви наляво, другото върви надясно и се получава имитация на пасаж. Има някакви доста странни имитации на пеперуда. Това е което е доста интересно. А тук се едно сте вързали на баба си гердана и ловите пастърви на Троутмастър. Това е също такова, което не сте виждали. Отново джакал и най-вече нещо много успешно, когато другите неща не искат. Двуделен пастървов воблер. Има мега яките работи на Смит и цялата серия на Lucky Craft за ерия и за пастървов риболов. Ето тук може да видите абсолютно всичко. Хъмбеци, пойнтери 48, и новите неща на Джаксън. И по реките, и по платени. Убийствени цветове. И един от моите любими. Ето тия белите. Смит Деконтакт. Общо взето съм се постарал да има всички топ убийци, които са на пазар. Ръчно изработени въртележки от въченски майстори. А ако искате бюджетни воблери, защото до сега ви показвам само японистики, които са мамата си джаса, ето и воблери за 15-16 лева. На Savage Gear, които са доста добри, стикъл бейта е лесен за водене, може да го води абсолютно всеки. Е, това е много интересно попърче. Може да го водите за костури. И пастървите също го взимат отгоре. Любимите ми цветове за пастърва, пак рюки, цвят балканка. О, нещо много, много, много интересно, където няма да го видите в нито един друг магазин. Редки цветове на джакал чуби. Бяла перла и лайм. Е, тия с убийци, точно в цвят на пелет. Слизаме надолу към костурите. Цялата гама на силиконите Рейнс и най-успешният лично за мен е Kick Trick. Ей, това нещо. Тук са предимно пасивни силикони. Е, това с формата на женска играчка. Като успешни цветове, общо взето тук няма слаби цветове. Това тъмното, зеленото, лилавото също. Е, оттам ще ви покажа какъв костур панахме на лилав силикон. Там е в аквариума. Басови силикони. Отново много добри силикони за костур. Дабл комбота, единични тела. Общо взето всичко. Фишъпи, които са подходящи и за костур, и за пастърва. Мът дигърчета. Мейфлай. Пауъртелче, което е доста добра примамка. Добре познатия Данчо. Пак цялата серия от него. Кефалско ми е Касиков. Генголи. Грозни сърби. Голдита. Savage Gear и Гобита Кранк. А, и нещо много интересно е тие. Пак японски бабалечки. На Смит. За ценителите на кефала и едни от успешните воблери за кефал. Или по-точно за трофейни кефали. CK40. Минаваме към Урфенса, екскаватори, цялата гама.
CC50, екскаваторите, топ цвят препоръчвам. И тук пак нещо сме умешали за костурите. Варекалата, която всъщност малко хора знаете, подходяща и за пастърва. Пипиринг тук за морски риболов. Общо взето тук на тази стена, на тия две стени може да се изгубите. Басовски истории на джакал, такива силикони, където няма никъде, басови силикони на ду. Това е секцията за басов. Кранчета, цикади. Абе, я да видим какво е това. Ето такова нещо, виждали ли сте? Силикон с лопатка. Дай ще си извада и за мен е един. Само да ви го покажа. Силикон с лопатка. Ето това е иновация. Отново на джакал. Тия си ги прибирам за мен. Ай, честито. Идваме към секцията на влакната. Тук отново японски плетеняци на YGK, Peewee. Цена качество е много добро. 26 кинта влакно. Unitica PowerRay. Даже има и за тенкари шнурове. 8 нишкови на Bautzer, които ми твърдят, че са добри за Aerie. Нямам идея. Имаме на Duel влакна. Общо взето всичките японски марки, които правят влакна, ги имаме тук. И японски, и китайски. Така че да има всякакви цени за всички. Едни от добрите влакна. И лично за мен е това е нещо много добро, защото е Made in Japan. 8 нишково и е 37,90. Няма цена за 8 нишково такова друго влакно. И естествено създателя на флуорокарбона Seaguar. Ето тук какво се случва. Viral Wars. Сега започва сезона на пастървите и силиконите ще ги избиват. Ето кафявия ви го препоръчвам. По-точно камолата и ето червей. Убихме страшни риби с него. И идваме на тази стена. Тук вече е манджа с грозде и аз не знам какво има. Честно да ви кажа, започвам от ония ъгъл, че си харесах нещо. Острилка на куки на Owner. Ето такова нещо не сте виждали. Има няколко варианта от тях. Очички за воблер, волфрамови глави и най-добрите мухарски куки, които дойдоха вчера. Само че са къде? А, е тук. Е, това е най-добрата мухарска кука. Акит. Поне така ми я препоръчаха състезателите. Хванах една трофейна риба на нея и вече съм ги поръчал абсолютно всички модели и всички размери. Това ще ви е скрития кос, значи силиконите с волфрамовите глави и тия куки са скрития кос за бонуса на платените. Сега ще падне голям хазарт с тия 15 лева вход. Всички се опитат да излачат за 15 лева 15 пастърви, да им излезе пастървата левче. Държачи за воблери, за примамки, на фуджи, джиглави. Светещи, несветещи, прибрал съм всичките чебурашки във всичките цветове на Fanatic. Дайте ни 5 звезди за Google. Тук чебурашки, това съм ви го показвал на клип, как се връзва, как се прави, всичко точно. Долу ще оставя линк в коментарите. Много яки карабинки. Много ефтини японски карабинки. 4,90, 30 броя, ако искаш да си късате на воля. Единични куки за воблери и за въртележки. Кука с много малко грамашче, 1 грам, а пък голяма кука за пропадане естествено на силикона и штуките ще го смазват това нещо. Костурски глави за сафрид, специално на морето. За сафриди, скорпиди и такива пинещински истории. А, нещо много интересно. Карабинки на Owner и Silent карабинки. Ето такова чудо не бях виждал и аз. Карабинка, която няма триене с воблера и не издава шум като се движи примамката. Има ги в лайт вариант. Пинсети, атрактанти, кев ви мирише на риба, кев ви мирише на октопод. Ние оттам в студиото си мирише перманентно на такъв атрактант, даже по-зле. Оттам разбрах откъде е вонята. Вместо да сложат рибите в кофата, има 5 умрели риби на сухо и оттам вони на гад в там. Там няма ходим да снимаме. Това ще е отделно видео. Щипки на Reigns, щипки на Savage Gear. Е, тук, ако искате да си правите вие металните поводи, ако ви е кеф, флорокарбонови, волфрамови, таниеви. Дед се вика, една заплата мога да оставите одма, ако се повъртите един час. Дед се вика, аз си оставям заплатата тук, като се задържа, затова не идвам често. Ето ги и новите мети. Штукарските, стурските. Е, със това нещо съм тръгнал. Ходах до Econ и продавах метри по 5-10 лева. И едни шишенца търговците от BG Menu не можаха да ги раздадат безплатно на Mastercard. Бяха шишетата, лепех им стикери и ги продавах по 5 лева и си купих Nike. Нещо подобно като е това. Продължаваме. Тая стена още не сме я наредили. Има всякакви видове класьори. Ефтини, скъпи.
Тениските може да видите в сайта, тук няма как да ви ги покажа. Отзад има цял стилаж с тениски, има нови дизайни. Шапка не ми дреме от никой, тук прилича малко с нея на извънземно, обаче ми пази врата от слънцето. И виждате горе какво става с шапки. Новите дизайни на шапки пристигнаха. Дет се вика адидаския костур, ако не сте виждали костур Адидас, ей го на. Има го във всички цветове. Чанти на Savage Gear, на Патагония. Тая помежду другото е много удобна, защото има кутии в нея, направо си взимате чанта и заминавате. А, е това е нещо много добро. За 60 или 70 лева чанта Рапала. И сега ще ви покажа, имаше още една по-яка на Рапала. Ей она, 50 кинта, бестселър. И си слагате кутийките вътре. Болтенбега, въдици, клещи, всичко, слагате го и сте готов за ерия риболов и за лодката. Щях да пропусна макарите, пичове. Дайва, Savage Gear, Shimano. А, е това е интересно, сега ще ви покажа. Новото Shimano Nasci. Рядък модел, който трудно се намира. Имам и Седона, и Сахара, и нещо, което няма да видите никъде другаде. Stradic FL. Топ макара, съотношение цена-качество. И е още един модел, новата от Тегра. Е, това е страшно бижу в средния клас на Shimano. И бюджетни макарички. Stradic FX. Един лагер върти на барут, няма чупене. Това за ефтините сетове е много добро. Ето ги сетовете горе. Както знаете, правиме сета от карабинката до въдицата, примамки, всичко. Връзваме макари. Когато си поръчате сет, имате и безплатно навиване на макарата. Хладилни чанти и гло. Това е топа, американско произведение. И е тая чанта си я взех, аз просто не издържах психически докато я анбоксвах. Това е много лошо да анбоксвате някакви работи, хора, особено ако сте в играта, а не сте само търговец. Тук има за очила, за лаптоп. Тук си слагате кутиите, така че не може да си ги взимате лесно отзад. Ето го джоба за лаптопа. Това се маха и си става отделна чанта. Абе, чудеси! Има я в клип, ще ви я покажа. Преместваме се на една от любимите ми стени, морската. Почваме с само топове. Дул Сайори. Джак Финове. Чудесия, повърхностни примамки. Тук като тръгвате отгоре надолу и може да се изгубите, това са примамки за Гърция. Все по-малко време ми остава за морския риболов, обаче пък се гледа с някакви примамки. Е, имитация на зарганче. Топове. Новите Шимана. Тая стена е най-оскъдната от всички, обаче ще се поправим. Смъртоносен воблер. Имаше един, дед ги пръскаше, е със тия скариди, светещи. Лавраци. За феновете на сафридите и на скорпидите по нашото море, цяла кутийка Мейхо, вътре са силикони, някои са с джикчета, други силикони, куки, имате всичко. Взимате си от четирите вида кутии, отивате на нашото море и се пръсвате от сафридаци с някаква лайт въдичка. След малко отиваме към въдиците, там много интересно. Пак са фридаци. А, е тук съм си взел едно, ама то стои като атракция. Никой не иска да го купи тоя Чък Норис. А гледай такъв симпатичен попър. Това е за океаните, за GT. Той си е талисман на магазина. А, е тук нещо са скрили тия моите. Новата примамка на Savage Gear Needle Tracker. Needle Tracker е перфектно за ръгане лоукърче. Паник Прея. Имитира пачинко. Много добра имитация, много добър воблер и лети като куршум. Общо взето, ако не ви се дават много пари за морски воблери, може да си вземете от цялата серия на Savage Gear и имате всичко необходимо за без пари. Защото уния горе са 50 кинта, тия долу са по 20. Гле, виж какъв баши бузук, това даже на кило, 20 лева и 50, още силно му е старата цена. Идваме на моята гордост, стената на Pontoon 21. Тази марка беше занемарена, не беше вкарвана в България може би от 5-6 години, даже много от новите спинингисти не я знаят, а е топ бранд, руснаците ги произвеждат в Япония. Тук като почнете, само топ модели. Марионет Минова, страшен штукарски воблер и за разпери става смърт. Взел съм всички цветове, общо взето каквото намеря из Европа, купувам абсолютно всичко. Преференс Минова съм ви го показал не веднъж в клипове, то е убиец. Успява се докопам до новите цветове. Кракджак. Ето ги и тия зелените гадчета пак на Кракджак. Тук идваме по-надолу. Значи от Кракджаци имам абсолютно всички цветове, които съм успял да докопам. Челичката Мая, топ цвят за клен и ето го тук ривърснато. Кефалски бомбончета,
Ето тук има за бейби штуки, както казва детето. Тук вайбове за разпери, костури. Това нещо не е влизало изобщо в България до момента. Това е стената на плача. Гледаш, ревеш и купуваш. Е, това е убият за штука. Тук беше всичко пълно с беташак. Обаче леко по леко се е поизкупило. Е, това е топа, има две бройки. Честито на печелившите, двама печелят. Ретраци, чудеса. А, е, това е нещо много интересно, което ех, те са го изкупили този цвят. Нищо, е, тук има пак от новите цветове. Това е Декстър Минола. Подобно е на крак Джака, има много добра игра и много добър твич. Това са цветовете за 2022 година. И олдскул цветовете също ги бил. Малките марионет миноли, големите марионет миноли, общо взето, каквото има като марионет минол, всичко, всичко от Европа е тук на тази стена, да знаете. И отзад в складчето. С тия съм презаредил, малко съм предобрил. Каблиста. Е, това гази малко по-надълбоко и е доста добра примамка. Всъщност това плиткия, дълбокия, някъде е и тук, по-надолу. По-надолу почва да става страшно. Тук все едно са позлатени. Тие блесни са безценни за сом, за штука, за разпер, тие по-финните. Все неща, които липсват на пазара съм взел и които съм ловил, аз и знам, че работят доста добре. Защо вижте го двуделното на дазанка. Ей, тук воблери за тролинг, за сом, за штука, за бяла риба. Останали са малко от тях. А, има и тия блеснички на понтон, също са топчета. Ето ги блесните на понтон. Тук са на чичави геле капацитет оклатушките. Цялата серия с люспа, без люспа, двойни, тракащи. Тук на друг майстор, който прави ръчно изработени блесни. Бадви Петю, сомаджията. Жапоци, Lucky Craft Pointer, джакали. Dual Release, това го има само и тук и никъде другаде с Boil Tiger. Тук за штука е рая на штукара. А, джакал, пак спрени от производство. Само и единствено в Twitch Fishing Shop. Правя тази виртуална разходка за вас, които не можете да дойдете на място в Twitch Fishing Shop магазина и ви прекарвам едно по едно през всичко. Може да си ги поръчате от twitchfishing.com, но ще се радвам да дойдете тук на място и да се видим. Smash Minoli, пак спрени от производство, единствено само тук в Twitch Fishing Shop. Както дойде вчера един чужденец и вика The Best Shop in Sofia. Google says The Best Shop in Sofia. Dirty Roach. Всичко необходимо за штуката. Жаби, змии, прилепи, кранкчета, пичове, форплей. Е, това е много добро воблерче. Twitch минало цена, качество, тия са топа. Цялата серия на Savage Gear и сега ще ви покажа нещо много интересно. Prop Walker. Тази примамка може да се води и като Walker, и като Proper. Гледайте сега какво става. Transformers. Това ми напомня като играчките, де си събирах като мал. Аваруни. Много добра примамка за бяла риба. Ето тук съм ги налюлял, който иска да си рови, има много различни цветове. Канибали. А, ето ви саламандри за басове и за костури. Е, това е много интересна примамка. Такъв гущер, аз ги имам такива в аквариума от там, истински. Мъддигари, Black Minoli, морски джикчета на Owner с Assist Cook и готови за мятане. Воблери, морски, които са за 19 кинта. И нещо, което пак е спряно от производство, има 3-4 бройки. Е та GTBO Leech. Много интересна примамка и много работеща клатушка, за съжаление е ей това тук. И воблера, най-добрия воблер, цена качество 13,50. Японско качество с японски куки за без пари. Тук някакви извръщения на Ilex гасеници, тия даже не съм ги пробвал, просто много ми харесах. UV Inside Tasty Color. Новото Adagio. Новия Lipless. Тук са на Duel Hardcore, значи не имаме празно. Е, това е новата примамка пак на Duel. Много интересно е, на това имах брутално проследяване на разпер. Чичави Маноло. Това не знам дали сте го виждали. Тие си ходят на пасаж. Ако има закачки, си го държите по този начин. Ако няма закачки, правите така. И тие пак си върват така отстрани. Юзуритата, също много интересни. Чепарета и топ чепаретата на Майстор Инджов. Сега ще ви ги покажа. Тук съм каширал няколко. Като бях на Бургас, успях да взема няколко от него, ама те са изпопродали. А, е, това е бруталната сомска блесна. Три цвята на има на нея. Тая даже още не съм ви я показвал. Действие, има брутална игра. Това ще го видиш тук. Само вижте куката. Има топ игра и чуйте.
Вътре има вградени топчета, е в това ромче. Та блесна е смъртоносна, аз тази си я взимам, защото имам само жълт. Та е за мен. Отиваме надолу, пак жаби. Това си е пайк адикт. Това е за откаченяци и щукари. Е, тук гледайте различните монтажи. Е, тия комбота са топа. Взимате за 20 лева, имате 20 парчета вътре с всекви глави и силикони, може си късате на воля. Кутии. Кутии на Мейхо. Топ кутиите на Savage Gear, на Reigns. Всекви истории. О, е, тук огромни силикони. Тук за морето има цял кит. Тия китове са много удобни за начинаещи. Взимате си едни такива и си предашите на морето колкото искате. Е, тук не знам кой ще го вземе това. Това е много интересен силикон, подобен на фиша. Спряно производство и струва 11,90. Глава, силикон и резервен силикон. Един е останал, повече няма. Продължаваме към въдиците. Има всякакви видове въдици от 50 кинта до 1000. Имаме въдици на Savage Gear, на Nord Stream все още са останали. Интересен факт е, че в момента в България, тук при нас, Nord Stream е по-евтин отколкото в Русия. Invicta при нас е 85 лева, там вече е 105 лева заради покачването на рубата. Ако в момента направя внос, ще е 130-140 лева при нас. За съжаление. Так, в момента може си напазарувате последните Nord Stream-и, последните Nord Stream-и на топ цени. Е, това е много приятно въдиче на Savage Gear. Ето ви бюджетна штукарка. Е, това да ви покажа, е тази бюджетна штукарка на Quantum. Вижте какъв макародържач с имитация на карбон. Като ме питате за бюджетни штукарки, е това е вариант. А, искам да ви покажа нещо ново, което още не сте виждали и тепърва ще ви го покажа. Инквизитора. Брутална въдица, като строй е подобна на Дагеки, Скаут и Агресор. С японски карбон, с японски Митсубиши карбон. Вижте какъв е надписа, има си страшно детайлче и е 200 лева. Брутална штукарка, екстра, екстра фаст, която кърти зъби. Аз си взех така, вече съм е тествал няколко излета, топа е. За 200 кинта, най-доброто за 200 кинта, което може да се намери. Елате я вижте тук на място. А, ето и още една штукарка, която е бюджетна за 80 кинта. Ако помните Black Savage, това наподобява нещо на Black Savage. Казва се Maverick. Може да я видите и на сайта, може да дойдете да тръснете тук и в магазин. И още едно бюджетно нещо за колко тук? 75 кинта. Има е в по-лайт версията и е 65 кинта тая въдица. Топа на топовете при штукарката Дагеки. Тейлок, Дагеки. Всичките му варианти. Елате сега ви покажа, тая въдица беше 360, елате сега ви покажа какво е въдица. Тиро прототайп. Единствена в България. И се чуя дали да си оставя за мене. Доживотни гаранции, чудеса. Произведена в Япония. Пишете долу в коментарите дали да си оставя за мене или да я продам. Имам два клиента за нея. Но много ме кефи и мисля си оставя. Криптото се срина. Златото падна, обаче графит лидера Тиро винаги си държи цената. Купувате си я за 940 лева, ловите с нея една година и пак я продавате за 940 лева. Особено пък обикновеното Тиро, а не прототайпа, което е 590. Велоче от една част, виждате самата въдица колко е балансирана и без макара. Тая въдица е цяла, няма такава чувствителност. Още нещо от високия клас. Salty Shape Micro Gamer. Много приятно въдиче, което доста колеги го хвалят. Имам тук, ето една пастърва джийка, която изглежда лъкшери. Изглежда скъпа, махагончета. Това е гунки дот спичове на цената от 210 кинт. Гледайте какви етикети съм направил на колегите. И Full Range. Full Range, само че не знам къде се намира в момента. Това е едно интересно нещо и готино от графит. Адски лека въдица, тая е като перце. Буквално за костури това е убиец, а е от ефтината серия на графит лидер, а качеството не отстъпва на тези на по-скъпите. Там мисля, че е под 300 кинта. Това е за въдиците, може да говорим цял ден. И сега ще ви покажа и детски въдици. За момченца и момиченца, може да ги разгледате на сайта. Комплекта е 65 кинта и може да зарибите малките с тях. И са трудно чупещи се. Малкия я настъпва, няма никакви проблеми с нея да си я троши. Това е стената на Салмо.
има мепсове, има тайни бъгове, а и много интересни примамки на Little Jack Pichu. И тук още не сме продали пастъровите чорапи на Twitch Fishing, които са с точки отдолу и са с пастърва и с логото на Twitch Fishing. Пишете долу в коментарите, искате ли да направиш токарски чорап. Ето я стената с стикерите. На месец раздаваме силно по 4-500 стикера, а като сметна, бях почнал с тях и от НАП ме хванаха за продажба на стикери и метри хора. Ходех в еконта по 10 пъти на ден и не ме хванаха, че съм изкарал много пари, а ме хванаха, защото ходех много често по 10 пъти на ден да ви пращаме от тия стикери, които си правих дизайните и ги продавах. Буквално с тези стикери създадох този магазин и онлайн магазина без никаква помощ. Така че ако се трудите упорито и следвате мечтите си, може да постигнете всичко. Обаче трябва яко бачкане и постоянство. А не да чакате някъде или нещо да ви помогне и да ви падне отгоре. Трябва да блъскате здраво. Е, това е една много интересна стена, която има цялата серия на Пезон Мишел Рапид. Една любима моя въртележка. Тя има единична и с двойно листо. Брутални, специално създадени за щук. Топ моделите на Strike Pro има тук в магазина. Попърчета, мопърчета, всякакви други истории. На Ilex мукасини, джикчета на Ilex, които са на добра цена. Е, тук има брутални работи за щука на Пезони Мишел. Това е една добра марка, цена, качество. И тук имаме на стената на Savage Gear. Тук може да говорим още 2 часа. Всякакви канибали, манибали, джиглави за тях, либри от тия смърдящите. Имайте предвид, ако си купите такова нещо, че смърди адски и ако ви се разсипе в колата, трябва да си продадете колата. Канибалите, херингите са топове, а намерих 4Play, обаче са оттам в склада. Спряни от производство, скоро ще ги пуснат, така че следете в магазина или отидете на другия канал Twitch Fishing Shop и се абонирайте, защото там обявявам всяка седмица какво съм намерил и какво съм взел. А има и много интересни и полезни видеа. Е, това е моята гордост. Стената с логото. Както знаете, едва намерихме бял телевизор и очилата Лич. Очила създадени от рибари за рибари. И имат безброй модели. Тук сме извадили само една трета от моделите, които имат тези очила. Брутални цайси, особено този модел Fish Pro. Тук имате капаци отгоре, отстрани и с жълта леща и виждате рибите. Това е топ модела лично за мен за риболов. Сега казаха, че ще произведат нови 200 бройки, 50 ще взема тук в България, ако не и 100. От тези са топа. Плуващи връзки, така че не си загубите очилата, ако сте от лодка в различни цветове. Хиляди модели, но това е дълга тема за цайсите. Ето сега ще ви покажа очилата с фотохроматична леща, какво представлява. Виждате, стъклото е почти прозрачно, направо бяло. Слагаме ги тук така и светваме с фенер. Стъклото се променя спрямо слънцето. Виждате каква е разликата, като светнахме с фенера и стъклото, което не е показано. Сменя си цвета според светлината навън. Бруталия. И това е един от най-евтините модели на пазара с такова стъкло за 140 кинта Dash 4X. Бруталия. Имате очила както за риболов, така и такива фешенски за студентски град. И не на последно място, аквариума, хора. Моята гордост. Имаме бас, щуки, слънчевки, един шаран, който като изгладнеят го третират като боксова круша. Най-странното е, че слънчевката е царя на гьола. Трябва ми едно кленче и едно сомче, но сомчето ще го гледам в другия аквариум. Тук като пуснете рибки и става мармалад, всичко е хищно, дори шарана се е научил да яде риби. Това беше виртуалната разходка на магазина. Благодаря ви много, че пазарувате от twitchfishing.com, че лайквате видеата, че споделяте. Благодарение на вас това нещо съществува, иначе нямаше да стигнем до тук. Ай, твичери, и до скоро! Ако искате да направим вашия сет, може да го направите точно тук горе.